Пет знака, които ни подсказват, че изобилието се е запътило към нашия живот през 2022 година. Здравейте всички! Казвам се Стоянка Филина и съм успешен автор, учител и лайф коуч. Животът може да бъде абсолютно феноменален. Трябва да бъде и ще бъде, ако последвате моя канал. Не забравяйте да се абонирате още днес, натиснете камбанката, защото аз съм тук, за да ви помогна да подобрите живота си към още по-добро. Благодаря ви! Скъпи читатели, скъпи приятели, днес искам с вас да споделя 5 знака, които ви подсказват, че изобилието се е запътило към вас през 2022 година и че това е всъщност вашата година на изобилието. Обърнете внимание на тези знаци. Ако имате тези знаци в живота си, аз ви гарантирам, че 2022 година е годината на вашето изобилие. Ако имате 2, 3, дори един знак, със сигурност Вселената иска да ви даде този знак и да ви напомни, че изобилието е тук. И то е за вас. Скъпи читатели, скъпи приятели, първият знак, на който да обърнете внимание, това е когато сънувате, че вие имате бебе. Или вашата приятелка, или вашата съпруга, или някой специален от вашия живот има бебе. Защото бебето е носител на нещо ново. А това е новият живот, новата енергия във вашия живот. Така че, ако сънувате бебе, това със сигурност е знак от Вселената, което ви подсказва, че 2022 година е годината за новият живот. Кажете го, 2022 година е годината за мой нов живот. Вторият знак, на който да обърнете внимание, е когато сънувате изобилието и просперитета. Да, вие както обикновено си лягате и започвате да сънувате изобилие, успех, нова кола, нова къща и така нататък. И това със сигурност е знак от Вселената, ако се повтаря периодично във времето. Защото тя иска да ви подскаже, че 2022 година е годината на изобилието и просперитета. Кажете го на глас! 2022 година е моята година на изобилие и просперитет. Третият знак, на който да обърнете внимание, е когато виждате поредица от числа, например 1, 2, 3, 4, или виждате 11, 11, или 1, 1, 1. Това е ново начало, ново ниво, в което ще навлезете. Новият живот, новата енергия. А моите любими числа са 3, 3, 3. Защо? Защо? Това със сигурност е енергия, която съм създала и която води към изобилие и благополучие. Ако често виждате 777, това със сигурност означава добри новини. Но ако виждате 888, Вселената със сигурност иска да ви напомни, че това е голям успех. Защото 2022 година е вашата най-успешна година. Кажете го на глас! 2022 година е моята най-успешна година. Четвъртият знак, на който да обърнете внимание, е когато печелите малки суми от лотарията. Това може да бъдат от някакви талончета, които сте закупили съвсем случайно, но тогава е знак, това е знак, че вие със сигурност ще спечелите голяма сума, защото Вселената ви дава знаци. Малките суми, след които идва и голямата сума. Кажете го на глас, 2022 година е годината, в която ще спечеля моята голяма сума от лотарията. Знак номер 5, на който да обърнете внимание, е когато случайно намирате монети на улицата. Тези монети не ги подминавайте, ги вземете, но не ги слагайте в джоба си, а ги съхранявайте в буркан или в специална кутия. Защото така вие създавате
паричната енергия. И тези монети ще привличат все повече и повече пари в живота ви. Защото 2022 година е годината на изобилието, годината на големите пари във вашия живот. Кажете го на глас! 2022 година е годината на финансовата свобода за мен. Извикайте го толкова силно, че да го чуе всеки. Нека, но това е вашата година. 2022 година е годината на изобилието в моя живот. Бъдете уверени и сигурни в това. Аз ви го пожелавам от все сърце, защото вярвам, че животът е във вашите ръце. Няма значение къде сте, в какви обстоятелства ви намира това видео и какво се е случило във вашия живот. Вие можете да изберете да мислите позитивно и да промените вашите мисли, за да живеете живота на вашите мечти. Аз го вярвам, но не вярвам, че има ситуация, която не може да бъде променена. Всяко обстоятелство във вашия живот може да бъде променено и промяната започва днес, за да може да живеете живота на вашите мечти. Пожелавам ви една прекрасна, успешна и пълна с изобилие 2022 година. И един вълшебен ден, защото вие го заслужавате абсолютно. Чао, чао!